Здравейте, прекрасни хора и честита баба Марта! Честит нов месец Март! Един нов месец, който ни изпълва с толкова приятно и трепетно очакване и буквално предвкусване на пролетта, предвкусване на разлистването на цялата природа, събуждането на цялата природа за нов живот, идването на пролетта, след нея, лятото, въобще... Месец Март наистина вече носи със себе си една много различна енергия. Аз сега идвам току-що от бях на, в училището на моята дъщеря, където правихме мартенички с децата и не мога да ви опиша колко беше приятно това усещане. Детски глъч, детски глъчета, деца, които изработват много неща с ръцете си. Всички ние, родителите на децата, бяхме там. Наистина супер приятно и много зареждащо начало на новия ден. Децата направиха невероятни мартенички, бяха супер креативни. И ето, че бързам веднага да дойда при вас, да бъда при теб тази сутрин и да ти честитя баба Марта. Един толкова знаков български празник, един български празник, който идва от много далечното минало, който се корени някъде далече при нашите предци. Един от празниците, който наистина обединява всички нас и около който наистина се обединяваме в идеята, че това наистина е празник, който празнуваме с огромно желание, с невероятно отношение. Не всички празници са такива, но пък по време на баба Марта, в този прекрасен ден на 1 март, наистина хората са обединени около идеята да си пожелават хубави неща, да обменят хубава енергия, защото всяка мартеничка, която някой връзва на ръката на друг човек, тя е подплатена с пожелание за много здраве, така, за много просперитет, за много берекет. И всъщност ние неусетно през целия ден зареждаме себе си с толкова хубава, с толкова положителна и с толкова светла енергия. И няма човек, който да срещнем, на който да не честитим днешния празник и който да не ни върне тази хубава, светла и прекрасна енергия. Ето за това толкова много обичам този празник, защото наистина във въздуха се усеща едно различно трептене, едни различни вибрации. Във въздуха се усеща как хората са заредени с една различна и много-много положителна, високочастотна енергия. А когато човек започне деня си зареден по този начин, с хубави пожелания, с хубави хора, които ще срещне в днешния ден, с хора, които ще му се иска да прегърне и на които да пожелая само хубави неща да му се случват, няма начин да не усетим как всички ние си помагаме малко по малко, така че да се чувстваме все по-добре и все по-добре. И както винаги съм си мечтала, много ми се иска всеки ден да е като 1 март. Всеки ден хората да правят точно това, да си обменят хубава енергия, да се чувстват добре, да бъдат усмихнати, да бъдат ведри още в първия момент, в който се видят. Много е зареждащо, нали? Дава толкова много хубав, качествен, силен и здравословен заряд за прекрасно начало на новия ден, а и не само. Месец Март обещава наистина разцъфването на годината, онези сезони, които чакаме с такова нетърпение. Разлистването вече на някои от дърветата, даже току-що пред къщи видях едно дърво, което започнало лекичко да пуска пупчици, кокичетата като предвестници на пролета, цялото това обещание на природата да се разгърне пред нас, цялото това обещание на природата щедро да започне да ни облива в цветове, в топлина, в слънчеви лъчи, в светлина. Ето това е 1 март, ето това е едно ново начало, един нов месец и въпреки, че още не сме стигнали първа пролет, въпреки, че още не сме стигнали в пролетното равноденствие, ние още от самото начало на месец март много ясно можем да усетим идването на пролета вътре в нас, като очаквания, като усещания, като на копнежа за тази промяна на сезоните.
пролета, сезона, който ни дава толкова много, който ни дава толкова много изобилие от цветове, толкова много изобилие от аромати, толкова много изобилие от красота. Ето това е всичко, което предстои през този месец. Естествено, баба Марта, тя е жена с характер. Разбира се, че през Марта със сигурност ще има много топли дни, може би и много студени дни, може би ще има рязка промяна така на времето, но това е пък нещо, което ние си го очакваме, това е нещо, което е характерно. Така че, честита баба Марта, прекрасни хора, честита баба Марта и нека точно като мартеничките да бъдем заредени със здраве и благополучие, да бъдем усмихнати, да носим топлината и уюта в сърцата си, така че да ги пръскаме тази топлинка, този уют и навън от нас, защото, както ще се увериш в днешния ден, колкото повече щастливи хора има, колкото повече усмихнати и радостни хора има, толкова повече доброта ще срещаме навсякъде около нас. Защото щастливите хора са добри, защото щастливите хора истински желаят доброто и на другите около себе си. Защото щастливите хора наистина имат способността да разпръскват цялото това, цялата тази енергия, цялата тази радост и да я подаряват и на хората около тях. А колкото повече щастливи хора има, колкото повече сърца пълни с радост и щастие има, толкова по-добре за всички нас. Нека да е много-много слънчево в душичката ти. Нека наистина опитай се да чуваш всяко пожелание, което някой ти отправя, но и да го приемаш. Не просто механично да чуваш пожеланията, които хората ти отправят, а отвори се за тях и ги приеми. Почувствай, че те наистина са за теб. Когато ти пожелаят здраве, приеми това здраве. Когато ти пожелаят благополучие, приеми това благополучие. Когато ти пожелаят късмет, радост, усмивки, приемай ги, отвори се за тях. Почувствай, че те са за теб и че ги заслужаваш. Още един ден, в който всяко пожелание, което да получиш днес, слагай го в твоята кошница или твоята красива чанта и мислено си казвай: заслужавам, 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 заслужавам. Приемай тези пожелания не чисто механично, докато ти се опитваш да вържиш мартеничката на човека до теб. Приемай ги с отворено сърце, повярвай им и почувствай, че те наистина са предназначени за теб. Пусни ги да влязат дълбоко в теб. Отново ще ти пожелая, сега се отвори и приеми това пожелание. Пожелавам ти много здраве, много благополучие, много късмет, много усмивки, много слънце в сърцето, в усмивката и в очите. Много слънчево да бъде в душичката. Много слънчев, много меден, много вълшебен да бъде днешния ден. До скоро!